правите. Също така колегите, ето, Петра, виждам, че вече е на линия. Ако... Иван. Не са се включили, но ще се радваме, ако има въпроси и от колегите на екрана. Те не се виждат и не се виждат. Кажа за което е колега. Има ли отразени в, поне не чук, в списанието гостувания на западни изпълнители на нашите фестивали? И как се отразявате? Какъв е? Да, ами там са някакви фестивали пред, още преди да се случат. Има статия, кои изпълнители са, ще бъдат участници в конкурс, кои са гости и особено първите години, когато се отразява това, се така натърпва, че са и от изток, и от запад, и поименно, нали, се казват. Мисълта ми е, дали има някакъв нюанс в самите статии, участието на запад.